Питал ли си се дали парите ти биха могли да работят за теб? Инфлацията се повишава с неусетни темпове, а като добавим и ниските лихви по депозитите, става ясно, че парите ни се обезценяват всяка минута. Има ли решение? Чувал ли си за инвестиционен план? Това е много лесен начин да започнеш да инвестираш във взаимни фондове, като отделяш малка сума всеки месец. Дори да нямаш знания по темата, инвестиционни експерти ще се грижат за твоите инвестиции и нужди. Колкото по-рано създадеш своя инвестиционен план към взаимен фонд, толкова по-голям шанс имаш да спечелиш повече, дори с малки суми. Доходността от инвестицията се гради постепенно. Тя се реинвестира и това довежда до ефекта на снежната топка. Трупа се постепенно и става все по-голяма. БАУТ. Нови хоризонти за личните финанси. Виж още за парите в действие на www.baut.bg.